Нанка Колева, майстор на тамбурата, още от Котленското музикално училище Филип Кутев. Солистична категория в фолклорен ансамбъл Тунджа Ямбул. Една от ямбулската тройка ще пристигне тук заедно с талантливите си ученици от създадената от нея школа. При Общински детски комплекс Ямбул. Ще изпеем, ще изсвирим толкова много и ямбулска музика. Сигурно ще запеем и песента на голямата Елена Граматикова. Затова нека бъдем заедно. Ямбулско предаване.